Майко, право не успяха играта те. Ей, че малко бе, кодат по него, бе. Добър вечер! Вие сте централната емисия на новините на Националния ефир за глупаците. Аз съм Петра Викториева. Добър вечер, аз съм Кадрин Юксел, следва най-важното от деня. Шампион на стероиди. ММА борец Михаил Бериша и неговата история. Как влияят стероидите? Ако думичките решаваха всичко, да го чуят децата. Ако думичките решаваха всичко, а не и умруците. Папагала щеше да е краля на джунглата, Ники, а не лъва. Пореден побой между цигански кланове в столичен квартал. Кой е започнал с сблъсъка и коментар от полицейски служител за интеграцията. Като полицай мога да кажа, че интеграцията на малцинствата е ключов фактор за осигуряване на стабилна и сигурна обществена среда. Младежта с рекордна консумация на алкохол. По темата ще говори лидера на Атака, Волен Сидеров. До точката, че те се разрушават, не могат нищо да правят. Също абсолютно безполезно в обществото. Доналд Тръмп се срещна с краля на пингвините във връзка с тарифите, наложени върху Антарктика. Как протече срещата и ще има ли компромиси? Българският атлет Михаил Бериша. Противоречива личност е издигната в модел на подражание от своята аудитория. Подложен на систематичен тормоз, прекрачва прага на малка зала по смесени бойни изкуства в Люлин и така сформира своята идентичност. Днес след дълго от нешлифован диамант и оплашено дете, търсещо своето място в света, той се превръща в млада надежда на тежката атлетика, зорко наставляван от своите треньори. Днес той продължава да тренира, като дори преподава своят неповторим стил в собствена зала в квартал Овчо купол. В днешната емисия той застава пред камерата, за да сподели своя опит с стероидите. На място е Брантийко Николов. Здравей, Брантийко! Добре, елата. Това аз ли съм, бе? Неповторимият Михаил Белиша, ексклюзивно по НЕК. Здравейте. Първо, аз съм Михаил Бериша. Искам да ви приветствам в моят втори дом. Строежа. Бачкам от малък, знаете как е хъсъл. Благодаря много за поканата. Искам смело да заявя пред цяла България, че откакто прекрачих прага на ММА школа Люлин в квартал Люлин 1, аз нямам загубен рунт на улицата, както около Стража, така и в цяла София. В встъплението зрителите се запознаха с вашата история. Ще ни разкажете ли малко за стероидите? Какво значи зрители, бе? Зрители? Зрители. Зрители. Разбрах. И също... Чакай, не ме прекъсвай, Ники! Ще обясна първо. Така, в днешния свят много е важно да се поддържаш, защото по външния вид посрещат и по външния вид изпращат, приятелю. Така, стероидите на първо место. Мога да ям повече, да горя повече, сладичко, такова, накова, защото знаеш как е, в днешния свят има много изкушения, да кажем. Така, анаболния процес, оптимизация пълна, безкомпромисна, вие го разбирайте както искате. Протеиново-мускулния синтез също така. Абе, Ники, какво да ти кажа, бе, брато? Сега като за пред телевизия мога само да обобща с това, че се чувстваш като млад жребец. Добре си, бе. Добре съм. Каква е вашата експертиза по проблема с стероидите? Ало, Джуров, ще ти изпия кръвта, човек! След като охладихме сластите, нека да се върнем към стария ми въпрос. Имате ли квалификации за стероидите, за да коментирате по този въпрос? Квалификация? Абе, приятел, колко ти е лежанката, бе, моето момче? Аз предпочитам калистеника за...
Виждаш ли, Ники? Не от всеко дърво става свирка, приятелю. Ето, добре боравиш думичките. Но, ако думичките решаваха всичко, да го чуят децата, ако думичките решаваха всичко, а не и умруците, папагала щеше да е краля на джунглата, Ники, а не лъва. Радвам се, че засегнахте темата за самолазплавата. Имате ли коментар по една ваша противоречива изява в социална медия? Абе, какво ми лав това, бе? Какво искаш, бе? Майка ти е търна, курва, майка ти. Изям, бе! Майка ти да умре, бе, курчи мръсен, бе! Ще ти изям, бе! Що не дойде сега, бе? Що не дойде сега, бе? Какво те спира, бе? Абе, мъчо, ще дойда, ням пак ще ми почнеш да ми кажеш: гривна имам на кърка, гривна имам. Това гривна, бе! Ники, мисля, че зрителите ми представа. Какво мога да кажа? Това по принцип е много тежка тема за мен. Тогава бях емоционално неосъзнат. Направих много тъпоти, много грешки. Позовавах се на определени вещества, забранени от закона. В момента аз съм се рехабилитирал. Тотално различен човек съм. Както казах, бях емоционално неосъзнат. В момента съм осъзнат. Намерил съм своето призвание, ако искаш дори го наречи. Треньор по ММА и културизъм. И да, държа сега пред национален ефир тук вас, приятели мои, да кажа, че това не е от стероидите, това просто бяха поведенчески проблеми, свързани с мен като личност и дрогата. Не се дрогирайте. Благодаря много. Това беше от нас. Благодаря ти, Барантийко. Барантийко Николов за Михаил Бериша, а сега за поредния побой в София. Конфликтът е бил ожесточена борба между ромските кланове СКР, Ксила, Класа и Респект и РОС, работниците от строежа. Според очевидци, Боян Расате също е забелязан в конфликта. Повече за случилото си ще ни каже Дойч Дойчинов. Дойч, здравей! Намираме се близо до мястото, където се състоя побой между хора от ромския етнос и националисти. Имаме очевидец, който ще му зададем няколко въпроса и ще разпитаме двама роми взели участие в побоя. Тук имаме двама от ромски происход, взели участие в наскоро нашумелия уличен побой. Нека да им зададем няколко въпроса. Здравейте, първо представете се на камерата. Здравейте, ние сме двамата братя, двама лъвове. Рашко ми е. Аз съм Иван Донов. Вие от кой клан сте всъщност? Ние сме от Плотецката махлата. Най-голямата батка. Много ни биха. Кой ви би? Господин Расат. Значи сега ще обясня. Седам аз на пейката, идва брат ми, представи си, той също брат. Той идва с една бухалка и бам по главата. По главата го удари. Сърце не му, как му даде, не знам. Извинете, и сега не църка, и сега всички викат: Рашко, като Васил Левски си, Рашко! Като Васил Левски! Викат фото с кадрус да правим. Вие се казвахте как? Иво Андонов. Иво Андонов. Вие как пострадахте? Майка ми така ме кръсти. Как пострадахте? Здравейте, драги зрители! Очакваме слизането на Боян Расате от трамвай номер 5. Ще вземем неговото становище по възникналия наскоро ромски побой. Ето го трамвая. Да видим откъде ще слезе. Здравейте, господин Расате. Искам да чуя вашето... Махни се, я си! Ау! Махни се!
Махни се, бе! Така, вие казвате, влезли сте в пряк контакт с Боян Расате. Какви травми претърпяхте? Средата на главата отвори, рогом, брате, ето ходи, събира, не намира здравно мълно, не мога плата, разбираш? А вие, господин Андонов? Мене, аз само гледах, ама мене сърцето ме заболя, брат. Само със сърцето. Сърцето ме заболя, като го гледах, брат ми, как го бият. И то седи и вика, Бишо. А вие какво направихте? Как предпазихте брат си? Аме, моралната подкрепа. Той това е важно. Моралната стига ли? Хората казват на чуж гръб, защото яки съм. И наистина е така. Да, си имам брат. Много мъдър, моя брат. Много мъдър. Да. А между другото, брат, това с микрофон за хлъгане ли? Не, това е за да се чувате на камерата. Дай да видя, дай да го видим. Не, няма да го хвърляте, не. Да го видим. Не. Айде, моля те, брат. Моля ви, стойте на страна. Моля ти се, репортера, някакви стотинки, моля се. Моля тази камера тук. Моля назад, За залозната. Назад, моля. Моля ти се, стотинки, бе. Стотинки дай ма. Стотинки дай ма. Като полицай мога да кажа, че интеграцията на малцинствата е ключов фактор за осигуряване на стабилна и сигурна обществена среда. Липсата на социално включване води до малко съм гладен, до маргинализация и увеличен риск от противоправно поведение, което затруднява превенцията на престъпността. Чрез ефективна интеграция се създава доверие между органите на реда, органите на реда, естествено, и обмена на информация и сътрудничество. Това позволява по-ефективно прилагане на закона. Освен това, равният достъп до образование, заетост и услуги намалява социалното напрежение и улеснява... Там не се пикае, бе! Както казвах, равният достъп до образование, както и заетост и услуги намалява социалното напрежение и усвоява продължаването на интеграцията. Здравейте, тук сме с господин Кирилов, но още по-познат като Киро Брейка. Здравейте. Здравейте. Какво мислите за ромския побой? Той не е народ. Той е пасмина. Изключително тия букуци бяха преди в ТВ-утата, не виждаха бял ден, само да ви кажа. Сега ходят по улицата, разправят се, не мога просто. Господин Кирил, взехте ли участие в побоя? Как ще взема участие, бе? Аз съм сериозен човек, бе. Имам си задължения, бе. Какви тук участия, някакви букуци тук лишпери, да ги гледам как се бият и да участвам с тях. Моля ви се, те са изтегли два бързи кредита, са мислят за най-големите. Господине, защо с такава враждебна позиция към циганите заставате? Нямам нищо против по циганите. По време на бай точно циганите работиха. Бяха нормални хора. Сега гледам, просят. Не така, не става така. Трябва да се работи. Без работа нищо не става, казвам ви. Бихте ли казали, че какво заекваш, бе? Какво заекваш, бе? На времето такова заекване нямаше, бе. На времето ви оправяха всичките, бе. Три шамара ще спреш да заекваш, бе. Кажи си. Както казвате, бай точно във време, бяха ли интегрирани ромите? Не знам интегрирани, ма бачкаха. Не мога да го видиш. Нямаше един циган, дет не беше на обекта. Сега ги гледаш, нищо не правят. Цял ден. В днешно време как можем да ги приобщим? Никак трябва да ги приобщим, бе. Само с бой. Трябва да ги слагаме в затворите да киснат по цял ден, бе. Нищо няма да направят те иначе. Кой искаш от тях? То навсякъде девнат американци, ма ти били друга общност. Ма каква общност, бе? Каква общност си като не работиш, бе? По цял ден да си чешеш мъдите.
Добре, драги зрители, това беше от нашия репортерски ден. Стари Дяно, огън клади, горе на Пирина. Чуваш ли? Слушай ли, бе? Слушай истинска българска музика, бе. Айде, бе. Благодаря ти, Дойч. Рекордна консумация на алкохол. Това показва статистика, проведена от ВАНА, Врачанска агенция на алкохолиците. Над 69% от всички младежи между 18 и 25 годишна възраст твърдят, че вече се пробват да откажат алкохола, останалите нямат такива намерения. Сега прехвърляме към специалното ни студио, водено от Мартин Карбовски, където Волен Сидоров ще изрази мнение. Карбовски, ти си. Здравейте, уважаеми зрители! Това съм аз, Мартин Карбовски. Вие сте с моето ново предаване, което е по телевизия НЕГ. Аз вече съм негърче. Така се казваше едно време в гимназията, в която завърших. Същата тази гимназия, която сега не иска да ме покани, изплашена от мене и моята противоречива личност. Но сега, нека да не говорим за това. При мен е един гост. Велик човек, ще кажа аз. Наричат го хулиганен на българската политика. Наричат го любимеца на надвизджиите. Това е той, Волен Сидеров. Здравей, Волене. Здравейте, господин Карбовски. Как си? Добре съм. След ще спомня с много TikTok битки с колаген. TikTok битки. Това ли правиш ти? Това ли прави Волен Сидеров в днешно време? Това прави, след като бях изритан тактично от политическата атмосфера. Срам ти. Нищо, Волене. Аз съм с тебе, ти го знаеш, винаги съм бил с тебе. Сега кажи, събрали сме се тук днеска, за да говорим за алкохол. Алкохол, това ще кажете вие, лекарство за душата ще кажа аз. Но ти какво мислиш? Младите пият много алкохол. Защо това се получава? Майте пият твърде много до точката, че те се разрушават, не могат нищо да правят. Са абсолютно безполезни в обществото. И абсолютно нямам думи за положението, в което са в момента. Добре, съгласен съм с тебе, но Волене, ти не пиеш ли също толкова, ако не и тройна повече от въпросните млади? Аз не пия толкова много. Добре, Волене, ти хубаво казваш, че младите пият много, но ти не пиеш по-малко от тях, поне така казват. Аз не знам. Кажи ми ти, на колко ръки си в момента? Аз алкохол не потребявам алкохол. Волене, нека да не се заблуждаваме, нека да не заблуждаваш и мене и самите зрители. Кажи честно, приятели сме. Весело съм поне 2-3 ръки от начало. 2-3 ръки, Волене. Няма и 10 часа сутринта. Мислиш ли, че това е нормално? Аз съм абсолютно функциониращ в тази атмосфера и смятам, че това по някакъв начин ме възпрепятства. Аз съм остър като бръснач в момента. Така. Значи какво ще кажеш на младежта, която обича да пие? Трябва да спрат малко. Те могат да го понасят. Те са истински мъже, каквито ние бяхме. Така е. Едно време, помня, на баровете в Студентски град. Галена ни пее на ушенце, а ние се радваме на живота, уважаеми зрители. Така, добре. Волене, взех какви заключителни думи? Не мога в момента преценя. Само мога да кажа, че ми трябва още една ракия, след като бях запознат с всички тези проблеми в нашето общество. Много добре казано. Добре, уважаеми зрители. Това беше Волен Сидеров. Волен Сидеров за алкохола. Останете сега с новините на НЕГ. Благодаря ти, Мартин. Мартин Карбовски и Волен Сидеров за алкохола. Водещото от света, американският президент Доналд Тръмп се срещна с кръвна на пингвините с оглед наложените от Тръмп мита върху Антарктида.
Среща между двамата се проведе пред Белия гном в село Къкрина. Наш кореспондент Тим Александров е на място. Тими, здравей! Здравейте! Днес се проведе историческа среща между американския президент Доналд Тръмп и не кой да е краля на пингвините Великтор Сигмов. Участие взе и вице-президента Джей Ди Ванс, който по-скоро изигра ролята на послушен рата и единственото, което чухме от него, бяха одобрителни възгласи. Но повече вижте в последващото интервю. The tariffs, the beautiful tariffs imposed on Antarctica. They're gonna be at the best interest of the American nation. Make America great again, that's what I say. Exactly. Nothing like Sleepy Joe, the best tariffs in the world, frankly, beautiful tariffs, yes. Exactly. That's right. Me. Stop right here. This is a big disrespect to the American nation. The tariffs that were 500,000%, now we're up to 1,000,000%. That's right. This is a disgrace to the American institutions. The penguins have left the White House because they are not wearing the proper attire. Exactly. Like Zelensky not going to be able to stand. Like the American people, like Putin, they are not going to stand us. Make America great again. Yeah, that's what I say. That's what I say, yes. Тим Александров за преговорите между САЩ и Антарктика. Благодаря ти. Сега още водещи новини от света. Глобалното затопляне стига нови висоти. Ледовете се топят. Половината Гренландия е разтопена, а Аляска вече не съществува. Венеция е потопена, превръщайки се в съвременната Атлантида. В Газа напрежението прераства, след като Садам Хюсейн се оказва жив. Той изстрелва ракетите си срещу Израел. Десетки хиляди жертви. В Африка възниква нова болест, пик от 23. Смъртоносна е. Симптомите са тежка диария и неконтролируемо пеене. Съжалявам, уважаеми зрители. Стотици хиляди жертви. Телефоните се оказват зомбифициращо устройство. 1/3 от света се е превърнала буквално в зомбита. Настъпва така нареченият зомби апокалипсис. Милиони жертви. Напрежението между Запада и БРИКС прераства. Зеленски разкрива своите скрити запаси от атомно оръжие в Украйна. Путин е бесен и сме на прага на Трета световна война, която би довела до милиарди жертви. И като за финал, Пудъл спечели националното модно състезание за кучета, което бе проведено в Кърджали. Иван Боянов е подготвил кратък репортаж. Здравей, Иване! Здравейте! Сега се намирам пред дома на победителя от конкурса за национално модно куче в град Кърджали. Така, нека да пристъпим, да влезем. Здравейте! Здравейте! Здравейте отново. Ето тук сме с кучето победител. Рая, Райче, стой. Малко, първо те питам, как се чувстваш? Вдъхновен ли си след победата? Как победихте другите кучета? Добре. Добре, това беше от нас. Благодаря ви, че гледахте този репортаж. Тук с победителката Рая се чувствам много добре. И да, май ще сходим. Така се разделяме. Спокойна вечер от мен, Петра Викториева. Спокойна вечер от мен, Катерина Юкселов.